Да, точно Кордоба получава указания. Бран Кордоба, може би по-рано от планираното, по-рано от очакваното, но ще запише дебют с екипа на ЦСКА. Бран Кордоба, чието прякор е шерифа, взе участие в контролата с Ватен Стирол. Последната приятелска среща, която ЦСКА изигра преди да се завърне обратно тук в България. И поне по мое скромно мнение, през второто по време на онзи двубой се появи той и остави наистина прекрасни впечатления с играта си.